Имаме страхотна разпродажба на мостри с много добри отстъпки, но преди да стигна до нея, първо искам да ви кажа няколко неща за разпродажбите на мостри, защото скоро имаше един коментар. Вие в Никора много често разпродавате различни неща. Защо? Ще ви отговоря. Ние в мебелна къща Никора, нашата площ е 800 квадратни метра. Това за мебелен магазин не е толкова много. Не е малко, но не е и много. И какво трябва да направим? Ние трябва много добре да управляваме съответно тази площ. Една мебел, ако седи тук, например, като този диван и заема място, но не прави продажби, ние имаме разход по този диван, за да стои тук. Съответно, ние изпробваме, понеже имаме богат избор от мебели, които можем да вкараме като мостри, изпробваме различни неща, но много често те не оправдават нашите очаквания. Сега има избор. Много мои колеги чакат това нещо да се продаде, може да чакат 2 години. Аз не съм такъв. Аз в момента свалям цената и разпродавам много бързо, за да вкарам нещо различно. И когато имаме разпродажба на мостри, много често цените са по-тедровите. Защо? Защото когато вземем мостра, ние договаряме до 20% допълнителна отстъпка за мострата, точно за да можем, ако решим да я разпродадем на много добра цена. Затова наистина следете разпродажба на мостри в нашия сайт. Имаме постоянно много добри предложения. И сега аз ще ви покажа няколко от тях. Да вървим. Ето, например, този диван, който наистина е страхотен диван. Защо? Първо има подглавници, които са удобни съответно за облягане назад. С много хубава дамаска. Имаме електрически механизъм, виждате, който е за краката. Освен това, освен подглавниците, той е с механизъм за спане, италиански механизъм нова. Дори не сгъвам подглавниците, а разпъвам дивана, както са вдигнати. Освен това, този механизъм е страхотен. Тук наистина може да се спи редовно. Вижте за какви ламели става просто долу. Механизма е италиански, много дебел метал, съответно много стабилен. Няма го това тресение, което има при подобни дивани на такива механизми. Виждате колко лесно се сгъва. 3 метра на 2,20, което е доста голямо. Тук имаме почти 2 дивана. Какво не ми допада при този диван и защо реших да го подменя? За мен идва една идея по-плътна на пяната в седалката, една идея по-твърд, отколкото аз бих желал да бъде. Но има хора, за които това е окей, особено такива хора, които имат проблем с дископатия и така нататък. Не трябва много да потъват да се сгъват. И мисля, че на тях този диван ще им бъде удобен. Затова това е едно от нашите предложения за разпродажба. И така, диванът е намален с минус 44% от 6860 лева на 3850 лева. Сега за тези, които ще кажат, че цената наистина е много висока и това ли е разпродажба, да, цената не е толкова ниска. Защо? Първо имаме този механизъм, който е наистина много добър италиански механизъм. Имаме и механизмът в съответно в спалната площ, който също е скъп. Обърнете внимание, погледнете такива прави дивани. Само едно диванче с такъв механизъм, цените им обикновено отиват над 2000 лева. Ето още едно предложение, този бомбон, който виждате тук, диван Джак. Изключително удобен диван, доста и висок съответно и много добре поема всички извивки на тялото, ломбалната област, на гърба. Това е модел на френският бранд Ноеме. Много удобен диван. Защо го разпродавам? Виждате, ето тук колко добре е очертан диванът, докато при нас тази визия се губи и това е поради избора на дамаска. Дамаската е много хубава, качествена дамаска, но изгубихме този ефект, който наистина се вижда. И затова решихме да разпродадем ето тази мостра и да я подменим с друга. Ако вас това не ви притеснява, това е едно страхотно предложение, много удобен, хубав, красив диван, който би отворил всеки един хол и цената на дивана в момента от 4913 лева минус 44% на 2737 лева. Ето ви предложение за едно тапицирано легло. Размера на матрака е 140 на 2 метра. Матрака не е включен в цената. Класическа визия, много хубава, качествена дамаска. Това е петролено зелено, така наподобява плюш. Съответно в цената на леглото е включена и ламелна рамка.
Ето тази рамка тук е включена в тази цена. Виждате как е направено дъното. Тук е на велкро. Съответно това може да бъде свалено и изпрано. Леглото е на крачета. Тук издържа до 100 кг ето това дъно. Виждате как е направено ето тук, заради велкрото. Не се личи къде е снатката на леглото. Много обемни, меки форми. Какво не ми допадна в това легло? Когато го гледахме на каталога, не видяхме ето тези капси, които просто не се вързват с моята представа за това какво трябва да имам в този магазин. Иначе леглото не е лошо, страхотно е и цената на леглото е намалена с минус 47% или от 1693 лева на 890 лева. Имайте предвид, че само една такава рамка струва близо 300 лева. Така че, приятели, следете редовно нашите разпродажби на Мостер в нашия сайт. Имаме редовно страхотни предложения, от които може да се възползвате. Транспортираме до всяка точка на България, съответно срещу заплащане. Може да се обадите, да разгледате. Аз ви очаквам тук. Аз съм Живко Димитров от Мебелна къща Никора, само за хубави хора и благодаря.